Добър ден! Добър ден! Няма. Уважаеми господин министър-председател, уважаеми господа и госпожи министри, ваши превъзходителства, госпожи и господа, присъствието на министър-председателя на Република България, господин Бойко Борисов, министъра на енергетиката на Република България, госпожа Теменужка Петкова и посланика на кралство Саудитска Арабия, негово превъзходителство Месфер бин Абдул Рахман Ал Гасеб, Булгартрансгаз ЕАД и Обединение Консорциум Аркат подписват договор за доставка на необходимите материали и оборудване, инвестиционно проектиране, изграждане и въвеждане в експлоатация на разширението на газопреносната инфраструктура от турско-българската до българо-сръбската граница. От страна на Булгартрансгаз подписва господин Любомир Кръстев, а за Консорциум Аркат господин Хания Абдул Хади. Prime Minister, Honorable Ministers, Your Excellencies, Ladies and Gentlemen, in the presence of the Prime Minister of the Republic of Bulgaria, Mr. Boyko Borisov, Minister of Energy of the Republic of Bulgaria, Ms. Temenushka Petkova, and the Ambassador of the Kingdom of Saudi Arabia, His Excellency, Mesfer bin Abdul Rahman Al Gasseb, Bulgartransgaz ERD and Arkad Consortium sign a contract for procurement of the necessary materials and equipment, engineering, construction and commissioning of the expansion of the gas transmission infrastructure from the Turkish-Bulgarian to the Bulgarian-Serbian border. On behalf of Bulgartransgaz signs Mr. Lubomir Krstev and on behalf of Arkad Consortium Mr. Hani Abdul Hadi. We're glad to have signed this contract today. Много се радваме, че подписахме този договор днес за изпълнението на този много важен проект за България. Много се радваме от страна на Аркад, че сме тук, че си партнираме с Булгартрансгаз за изпълнението на този ключов инфраструктурен проект. Ние сме ангажирани към изпълнението на проекта според договорения срок с Булгартрансгаз. Това е важна стъпка и за взаимоотношенията между България и Саудитска Арабия. Аркад е саудитско-арабска компания и сме ангажирани да насърчаваме местните контакти и да подкрепяме проекта колкото необходимо. Уважаеми господин министър-председател, уважаеми министър Петкова, ваше превъзходителство, не само за Булгартрансгаз, но и за българското правителство днес е един изключително важен момент. И аз като ръководител на Булгартрансгаз разбирам тежката отговорност, която сме поели за реализацията на Балкански поток. Днес е изключително важен ден, с който даваме началото на едно, надявам се, наистина успешно сътрудничество с колегите от Саудитска Арабия. И се надяваме заедно с тях да реализираме проекта за изграждането на линейната инфраструктура във възможно най-кратък период и с това да допренесем за увеличаване сигурността на доставките на природен газ не само за България, но за целия Балкански регион и да изпълним нашите договорни задължения и да запазим ролята на Булгартрансгаз и на България като
изключителен, коректен партньор в сферата на преноса на природен газ. Благодаря ви. Казали ми за колко пари? Само да... Ако ми позволите да дам допълнителна информация, стоеността на договора, който днеска беше подписан, е 1 милиард 102 милиона евро. Срокът, за който трябва да бъде реализиран и въведен в експлоатация този газопровод, е 615 календарни дни от датата на сключването му, като в рамките на първите 250 дена трябва да бъде изградена линейна инфраструктура с приблизителна дължина от 308 км, което ще позволи Булгартрансгаз да достави необходимите количества към Република Сърбия и нататъка по трасето към Унгария и да достигне природния газ до Австрия и съответния хъб там. Благодаря ви. Добре, чакай малко да обобща. Първо да благодаря на Лина за изключителното усилие и работа, която последните месеци направи. Деца вика, стана българска гражданка. Проведоха се много срещи, включително и с руските партньори, и с колегите от Саудитска Арабия. След малко ще продължим и с министъра на Русия. Но 1 млрд. 100 млн. И нагоре долара, евро, не знам през каква валута сте го подписали, това е така наречения Балкански поток. Огромни усилия ни струваше, но при една много прозрачна, много честна процедура, държавната компания на Саудитска Арабия се класира първа, и отутре почваме изпълнение. Благодаря на принц Салман и на всички, които помогнаха много това да се случи. Това е огромна инвестиция. Знаете, че за 500 млн. лв. В момента изграждаме интерконектора с Гърция. Докато другите говориха, ние сега, може би, октомври месец, ще пуснеме за 30 милиарда кубически метра газопровод от турската граница към нашите компресорни станции. Ще го видите, които не са го видели, огромно съоръжение. Огромно. Така че, докато някои обясняваха и питаха какви са ни отношенията с съседите, с Русия, с Саудитска Арабия, днес пред вас беше подписан договор за изпълнение. И то в много кратки срокове. Трябва да бъде изпълнен. Паралелно с това, защото аз бях оптимист, че ще го подпишеме, тръбите в 90% вече са в България и отутре почват да ги разпръсват по трасето и да го строим. Затова днеска, когато финализирахме договора, финансирането е осигурено от страна на държавната компания на Саудитска Арабия, това е една огромна инвестиция, между другото. Понеже всеки ден съм обещал, нали, заводи, газопроводи, училища, депа, пречиствателни станции, за да си личи провала, по-хубаво. Това, което никой не вярваше и никой нямаше да го направи. Дори моето така всепризнато чувство да скромнича, трябва да ви кажа, че ако не бяха личните ни отношения, потвърдете го, с престонаследника и с кралство Саудитска Арабия, което да направи проекта възможен. Помните, когато стартираха моите политически кавички честни опоненти? Заради корупция беше спрен Южен поток, не заради друго. Заради корупция и обществени поръчки, проведени по непрозрачния начин. Така че през България ще тече газ и от Русия,
и от нашите съседи, и от интерконектора в Тъчнен, и изпълнител ще е този консорциум на държавната компания на Саудитска Арабия. Ако видиме много зор с цената на бензина, ще ви караме по-малко и бензин да пускате от него. Това е в рамките на шегата. Лина, благодаря ти много. Знам, че при вас йерархията е такава, че не им се позволява много-много да говорят. Но мисля, че обещах и там говори краля. И толкова. Но ни следят в момента онлайн и затова използвам случай да ги поздравя и да им благодаря, че това, което се разбряхме в Рияд, една година по-късно, е факт. Какво щехте да питате? Бих искал да попитам какво ще спечели България от транзита на природен газ на годишна база, има ли някакви изчисления и какво ще спечели инвеститора, саудитския консорциум? Това не казахте, а мисля, че е важно. Ние ще спечелиме, че оставаме в газовата игра. Иначе ТАП, ТАНАП, потоците обикалят България. След спирането заради корупция на Южен поток по време на предишното правителство, помните, и прекратяването по вина на Запада на Набуко-Ест, където ние бяхме мотора и участниците, всички газови потоци обиколиха България. Така че ние ще печелим от транзитни такси, този газопровод ще си остане след това български в момента, който се изплати, и най-вече нашите съседи от Северна Македония, Сърбия, Унгария ще имат също алтернативен газ. Плюс интерконектора, който пак казвам за от 3 до 5 милиарда кубика от Гърция, втечнен американски газ, ние ставаме отново, оставаме на картата на газоразпределението. Иначе просто изчезахме. Какви финансови параметри не може ли да разкриете? Финансови параметри с, ако сравните, и това ви съветвам да го направите. Каква беше цената на Южен поток и каква е тази? Помагам ти, 1 милиард разлика надолу. Викайте ги. Господин премьер, ако разрешите, нали, за финансовите параметри, само това, което искам да подчертая, Булгартрансгаз след проведени процедури за резервиране на капацитет изцяло в съответствие с изискванията на Европейския съюз, има сключени дългосрочни договори за резервиране на тези капацитети. След изграждането на необходимата инфраструктура, в изпълнение на този договор и съответните компресорни станции, които очакваме в рамките на 2 седмици да сключим договора и за тях, се очаква... Най-добрите американски компресори. Да. Тъй като договора, който процедурата за компресорните станции, както премиера казва, е приключила, в момента предстои само да бъдат предоставени документи за сключване на договор. Това е обединение от български компании с немска компания и основен доставчик на оборудването Solar Turbines от Съединените американски щати, които ние вече имаме удоволствието да сме внедрили в системата на Булгартрансгаз. Това, което се очаква след завършването на компресорните станции, на 11 км, които премиера спомена в близост до българо-турската граница, газоизмервателната станция и изпълнението на този договор, който днеска беше подписан, се очаква приходите на Булгартрансгаз за следващите 20 години да бъдат двойно увеличени.